живот и трябваше да срещнем грозата до живота и затвора. На базата на една абсурдна теза, че ако в този ден не бях спрял тези пилоти да летат, може би тази катастрофа нямаше да се случи. Не бих искал да навлизам в повече подробности на този много труден момент от моя живот. Искам само да кажа, че в един такъв момент, когато бях на ръба на една житейска катастрофа, аз разбрах вашата сила. Благодарение на вашата подкрепа и вашият глас, медиите промениха тяхната перспектива. Фактите се погледнаха по един различен начин и интересите на заинтересованите страни, които винаги възникват, след като една катастрофа се случи, бяха добре отличени. На тази основа политици и професионалисти по света взеха позиция, която усети, усуети един абсурден правен линч. За да бележиш несправедливостта на един, когато представляваш милиони по света, се изисква да имаш огромно сърце. За да имаш куража да изрази своята позиция пред тези, които управляват с милиони, трябва да имаш невероятен кураж. Вие имате в изобилие и двете. Когато Екатерина Иванова ме намери, аз бях на ръба на една житейска пропаст. И тя тогава ме попита дали имам нужда от помощ. Това беше деня, в който за мен се роди надежда. И разбрах какво означава. Когато Алина, не знам къде е това неговишно момиче, Шановете на транспортните работници в България, по-късно в международен аспект и подкрепата, която получих и усетих, аз разбрах и друго нещо. В мен се роди вярата, че този свят може да бъде променен за по-добро. Днес преди тях хиляди километри да дойда тук, кацнах точно преди 2 часа и половина на летище София, с единствената цел да ви срещам. И да ви благодаря от цяло сърце. Аз не знам дали думите имат тази сила, да изразят всичко, което чувствам в себе си към вас. Ще се радвам, ако живота ми даде възможност с нещо да израза тази обич, която имам към вас, и да ви подкрепя и помога в вашата кауза. Бог да ви благослови и да ви подкрепя във вашите цели, в които човекът и неговото щастие в един справедлив съвремен свят е в фокуса на вашите цели. Благодаря ви.